Много често на кръстовището на булевард Васил Левски и улица Даме Груев в посока центъра, шофьорите след първите двама тръгват на жълто. Така се създават предпоставки за катастрофи, смятат те. Не е правилно ти нещо. Не може един стовар да държи 60-70 секунди червено, пък да бъде примерно 20 секунди зелено. Трябва да бъде поне 60-30, да кажем. В случая пък е 4 секунди, което е... Тук не знам колко беше, 30 или колко, тук всеки ден тук зареждаме магазините, 5 секунди да минат 2-3 коли. Ще тръгне някой на зелено, на жълто и се ударят. Ето е. 4-5 секунди. Може и толкова се, защото много бързо минава. Много бързо. Но беше и по-бързо. Нещо го бутнаха, направиха го малко по-голяма дистанция. Що според вас е така? Не знам. Може би натовареността на улицата, не мога да ви кажа. Така са го настроили. Според вас нормално ли е това? Не, не. А колко коли могат да минат? Три рекорда. Знаете ли колко държи тук зеленото? Мисля, че 15 или 20 секунди. Не, 4. 4? Да. Нормално ли според вас това? Приятен ден. Не е нормално, разбира се. Напълно ненормално. То е така. Да тръгнеш за това време. Според вас? Ами нямам на представа въобще. Но е абсурдно, просто 4 секунди. Абсурдно е, разбира се. Колко коли според вас могат да минат? Максимум една. На зелено. Благодаря. Причината зеления сигнал да държи толкова малко е в слабия трафик в тази отсечка на булеварда. Направихме проверка и се оказа, че наистина рядко повече от 3 коли чакат едновременно на кръстовището. И ако се дадат допълнителни секунди, то ще бъде за сметка на друг светофар, където движението е по-натоварено.